Време е за интервюто. Пак ще говорим за времето. Не можем да не говорим, когато освен на унищожено имущество и унищожена стопанска дейност, пожарите, но и бурите, придружени с мълнии, вземат и човешки жертви. Последният пример са загиналите баща и дъщеря в Балкана. Е от вчера. Наш чест гост е синоптика Анастасия Стойчева. Тя е с нас и днес. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Повода за разговора ни не е приятен. Днес попаднах на една полемика в интернет. Хората си задаваха въпроса колко е процентната вероятност да те удари мълния в планината и казваха може би един на 1 000 000. Но не е така. Когато очакваме такива процеси, вероятността, когато сме в планината и не спазваме онези правила, които всички знаем, вероятността за този един човек е доста голяма. Доста голяма. Да. Добре, но тези хора са били, по думите на спасителите, добре екипирани. Мал шанс е, че са се допряли до това, което те наричат метално въже или парапет или нещо такова, което е било фатално за тях в случая. Така е. Всички знаем, че металните предмети не трябва да са част от екипировката ни, когато ходим в планината, особено когато в прогнозата за времето стои онази думичка за грамотевични бури. Когато говорим за прогнозата, пак в тази полемика се казваше, могат ли хората от Института по метеорология и хидрология да дават точна информация къде в Балкана, колко и кога? България е доста малка като територия и когато синоптичната обстановка е такава, че предполага развитие на купестодъждовна облачност в страната, имаме и карта от вчерашния. Нека да я видим. Виждате. Ето това е Балкана. Съвсем грубо казано, това е Стара планина. Всъщност тук, в този район особено, това някъде би трябвало да бъде Троян, Ловеч, да речем. На юг даже от Стара планина. На юг от Стара планина, добре. В Троян няма чак толкова много валежи, но пък има грамотевична дейност. Повече валежи, 68-9 литра има на юг от Балкана. Като цяло тези явления са с много локален характер и с неравномерно разпределение в страната. Да, можем да кажем, че в Северо-Западна България в този ден не се очакват такива валежи, но останалите райони, както и да ги погледнете, те обхващат голяма част от Северо-Източна България, централната част от страната и планините на Юго-Западна България. Може в свръхкраткосрочната прогноза, в близкия час, да се каже да, в този район ще се развие мощна конвекция и не трябва да се излиза в планината. За съжаление, когато сме в високата планина, местата, където да се скрием, не са много. И затова винаги и днес включително, когато се обаждат в дежурната хора, които са решили да ходят в планината, ние, знаейки обстановката, в повечето случаи ги връщаме. Казвате не. Какво ни очаква в следващите дни? След малко преди това обаче, нашият колега Мартин Керефейски разговаря с спасители, участвали в планинската акция. Какво разказаха те пред Мартин? Добър вечер. Спасителните акции в планината само за месец юли са вече 15. При вчерашната акция в Стара планина от Планинската спасителна служба в град Троян са тръгнали 15 спасители. На фона на предстоящите летни бури, какви са съветите на експертите? Как да се предпазим, ако сме в планината? При мен сега е Николай Димов от Планинската спасителна служба към Българския червен кръст. Добър вечер. Добър вечер. Господин Димов, кое е най-безопасното място да се скрием от мълните, ако грамотевичната буря ни завари в планината? Така, първо ще започнем малко отзад напред. Какви предварителни неща да се направят? Първо трябва да проверим като цяло няколко сайта за метеообстановката. Изобщо да тръгваме или не. И е хубаво да сондираме мнение от няколко места. Второ, да имаме екипировка, добра, спрямо условията. Много важното е телефона, да пестим батерия и да не го използваме като навигационно средство, защото в даден момент всъщност той ще ни бъде спасителния маяк, така да наречем. Но ако все пак попаднем в грамотевична буря, като цяло трябва да избягваме открити места, площи, ръбови била на планини. Да избягваме остри върхове, открити или отделно стърчащи дървета, далекопроводи, дори даже водни площи, било то реки, езера и т.н. Те,
те привличат. Все пак няколко думи казахте, трябва екипировка да имаме. От какво имаме нужда в планината? Тривиалните неща. Правилни обувки, правилни дрехи, раница, вода, зареден телефон, малко храна. Благодаря ви. Още веднъж да кажем съветите на експертите при грамотевична буря в планината. Стойте далеч от самотни дървета и водоизточници, изключете електрическите си устройства и слезте възможно най-ниско. Мартин Кирефейски, благодарим за информацията. Тя е важна. Обещахме да говорим за това какво ни предстои. Първата карта вече е пред нас. България е тук. Какво показва тя? Че се сменя времето през следващите дни. Да, онези горещини, които ги имахме, вече останаха назад, но въпреки това, сменяйки се с купесто дъждовна облачност, от която вали и гърми, тук в сряда, по-късно през деня, в четвъртък и петък, през страната ще премине студен атмосферен фронт, т.е. температурите ще се понижат още и това ще донесе значителни валежи, главно в централна северна и североизточната част от страната. Това е този район, който е с най-интензивни на 25 юли. Очакваме. Зеленото показва, че общо взето цялата западна част и тези райони на юг ще бъдат... Не, че няма да вали, но там количествата валежи ще са малки в сравнение с онова, което... Да, ето ги самите количества. А това е на 26. Това е на 26 сутринта за 24 часа. Това е района, в който ще паднат вероятно най-големи и най-обилни валежи. Най-обилни, над 60-70 литра на квадратен метър. При това за сравнително кратко време. Придружени с грамотевици, с усилване на вятъра в северо-западната част от страната, вятъра ще е доста силен. А тук по развитието на купесто дъждовна облачност, т.е. по преминаването на самия атмосферен фронт. Така че сряда късно вечерта, сряда през нощта срещу четвъртък и четвъртък, много внимателно с времето. С излетите в планината. Да. Обаче, ако има нещо хубаво, това би трябвало да бъде тук, защото ако не бъркам, планината Славянка трябва да се намира в Гоце Делчевският район. Ето тук. Тук ли е? Да. Точно там няма много валежи. Аз мисля, че е по-скоро в тази. Ще има достатъчно валежи, за да не създаде това проблем на пожарникарите там. Всички тези няколко дни, които предстоят, все ще има между 5 и 10 литра на квадратен метър през дните. Те имат нужда, голяма нужда от помощ. Освен това, вятъра ще е с такава компонента, че трудно би преминал в нашите територии. Това са важни неща. И накрая за температурите. Това, което би следвало да радва всички ни, е, че никъде не виждаме цифрата 39, 40, 41, между 26 и 34, напълно нормално лято. Да, понижение на температурите, да не забравяме с тези активни атмосферни процеси и успокояване на атмосферата през почивните дни. Звучи добре. Завършваме далеч по-добре, откакто от начина, по който започнахме, Анастасия. Благодарим още веднъж. Скоро ще се видим отново, убеден съм. Лека вечер. До 22.